София ще кандидатства за зелена столица на 2024 година. Сега по темата разговаряме с Елица Панайотова, която е координатор на проекта Зелена София и при мен сега в студията. Здравейте, госпожо Панайотова. Здравейте. Вчера се проведе конференцията Urban Green. Разкажете ни какво се случи, кое е най-важното, което се случи на конференцията. Няколко са най-важните неща. Едното е, че започва изпълнението, конкурса за един пешеходен мост, който да свърши двете части на Южен парк. Това е един от проектите, които София се ангажира да развива по край предишната си кандидатура за Зелена столица на Европа, когато стигнахме до финал. А другото много важно нещо е, че София е първият град в България, който в момента разработва стратегия за биоразнообразието. Всъщност темата на конференцията беше да подчертаем многопластовата роля на градската зеленина, защото повечето хора си мислят съвсем естествено, че това е място, където тичаш, разхождаш детето, кучето, учиш се да караш колело, но всъщност парковете са като бели дробове, т.е. те са неразделна част от градовете и са важни и за придвижването, и за борбата с климатичните промени, и за охлаждането на въздуха в градовете, и за въздушните течения, за превенция на наводнения, понеже повечето паркове също имат и речни течения през тях и задържат водата в почвата, дърветата задържат с кореновата система подпочвените води, водата и влажността. Също така са важни за биоразнообразието, а биоразнообразието е много свързано с нашето здраве. Тоест са важни и за психическото и физическото здраве на хората. И е много важно да знаем тази цена на тези зелени площи и че с всяка възможност трябва да ги опазваме и развиваме. И в тази връзка професор Владимиров от Института по биоразнообразие и екосистемни проучвания КАМБАН в момента обяви, че работят по възлагане от Столична община за разработване на стратегия за биоразнообразие за София, едновременно с стратегията за биоразнообразие за цяла България. Така че това е също много, много важно. София ще е първия град и след това ще послужи за примери за другите градове, надявам се, в България, които задължително трябва да имат такива стратегии. София кандидатства за зелена столица на 2024 година. На предишното кандидатстване тя беше на финал, но не успя да стане. Какво се промени сега и какви са промените, които претърпя столицата ни, за да може да отидем отново на финал и да станем зелена столица? Надяваме се да отидем на финал, да, и да станем зелена столица. Всъщност ние кандидатстваме за трета поредна година. Повечето градове, които кандидатстват няколко години подред, някои не спечелват, други не стигат до финал. Ние имахме наистина късмета да и привилегията да стигнем до финал след второто си кандидатстване. И тогава още, това е миналата година, когато разбрахме, че стигаме на финал, кмета на София внесе предложение за приоритетни проекти и мерки, които да одобри Общински съвет и те да се развиват приоритетно във връзка с кандидатурата ни за Зелена столица. И по всички тези проекти има развитие и работа, което е много добра новина. Всъщност това е хубавото нещо на този конкурс, че той мотивира и администрацията, и бизнеса, и въобще обществеността да полага повече усилия, града ни да става по-екологичен, по-зелен, по-привлекателен за живеене, по-чист. Така че това е всъщност целта на малко като олимпийските игри. Не е важно дали ще спечелиш, важно е да участваш и това да ти дава допълнителен тласък да приоритизираш тази тематика за по-чист и зелен град. А какво не достигна на София, за да стане зелена столица предишния път? Окей, смятам, че не мога да кажа какво не е достигнало. Винаги се оценяват и другите кандидати. Талин спечели миналата година. Те бяха на финал три пъти преди това. Това също има значение. За нас това беше първия финал. Много беше впечатлено журито от представянето на София, от пътя, който София извървяла, защото всъщност наградата не се дава на най-зеления град. Наградата се дава на градовете, които са отбелязали напредък по всички тези 12 теми, които се разглеждат като теми за развитие. И те засягат и въздух, и устойчиво придвижване в града, и биоразнообразие, и климат, и климатични промени. Тоест абсолютно всичко от живота на един град. И това е доста сериозен конкурс, в който ти трябва да покажеш къде си бил и къде си стигнал с реални данни
и какво правиш в момента, за да подобряваш по всеки един от тези 12 параметра своето представяне. Така че винаги ще има нещо, което има още да направим. Но това според мен е хубаво, защото то мотивира всеки път да се опитваш да направиш още повече и града да стане по-добър град за живеене. Така че какво не ни е достигнало, може би трябва журито да каже, може би трябва да се явим още няколко пъти на финал. Не става от първи път, но се надявам да се случи. А една от така най-наболелите теми е именно велоалеите и предвижването. Това е, може би, един от също основните фактори един град да стане зелен. Предвиждате ли сега повече велоалеи и на какво и ще бъдат ли те висококачествени? Да, велоалеите са истински приоритет и за нас. И това е един от тези 7 приоритетни проекта, които беше одобрено от Общински съвет. Като сега в момента тече проектирането на велоалея от Западен парк по Царица Йоана, която да стигне до края на Царица Йоана и да обхване всъщност Люлин и през Западен парк да направи връзка с центъра. Това е една от новите наистина велоалеи, които ще се случат. Втората, по която върви също работа в момента, е връзката на Дружба, квартал Дружба с Зеления ринг до Шипченски проход. Търсим варианти за свързване на Младо с центъра, защото има няколко варианта, които обсъждаме. Така че това ще са със сигурност двете нови велоалеи, които ще се появят. Тяхното изпълнение би трябвало да започне до края на тази година. Има и още няколко малки участъка, така че с изпълнението на тези велоалеи идеята е да имаме 100 км велоалеи в София към следващата година. А какво е качество на сега изградените велоалеи? Бих казала, че последно изградените велоалеи са с много добро качество. Има по-стари велоалеи, които имат нужда от обновяване и подобряване, но това е, нали, процес, който не може да се случи едновременно навсякъде. Така че се надявам, че качеството на велоалеите ще се подобрява с всяка нова и вече ще има поддръжка и на старите велоалеи. Вие споменахте качеството на въздуха, че е един от критериите, които се гледат от журито. Какво е качеството на въздуха в София? Качеството на въздуха в София постоянно се подобрява, което не означава, че ние нямаме предизвикателства с качеството на въздуха, но наистина и по всички данни падат дните с замърсяване. И също така, още на първото ни кандидатстване, ние бяхме класирани сред градовете, които бяха подали кандидатурата, на първо място по прогрес или по напредък в темата качество на въздуха. Знаете, че се разширява мрежата, има общинска мрежа вече на измервателни станции за качеството на въздуха, започват различни кампании и на за земята за мерене и на други параметри, свързани с замърсяването на въздуха. Общината планира да въведе от края на тази година нискоемисионна зона за автомобили в центъра на града. Обсъждат се и други мерки, така че това наистина е приоритетна тема за всички. Миналата година дори бяха направени и партньорства с чужди организации, като Clean Air Fund, която са донорска организация, която е посветена на темата чистота на въздуха, за проучване какъв ще е ефекта от въвеждането на нискоемисионните зони и също така какъв е ефекта върху решенията на високоплатените специалисти, които работят в София, за това къде да живеят и да работят. Така че наистина фокуса върху въздуха е сериозен и аз смятам, че все повече всъщност мерки ще навлизат, които да помогнат той да стане по-чист. Но трябва да имаме и индивидуалната си отговорност към нашата роля и принос. Говоря за всеки един човек, който живее в София. Трябва да знаем, че горенето на дърва и въглища е един от големите проблеми за качеството на въздуха. И другия е старите автомобили и по-скоро автомобилите, които не са добре поддържани. Много е лесно. На някои автомобили дори се вижда какво излиза от ауспуха. И това е голям проблем. И трябва просто ние да обръщаме внимание на това, какво ползваме за отопление, каква кола караме и да полагаме грижи и поддръжка, за да може да има ефект накрая за всички нас, защото това е един от големите проблеми за здравословни проблеми в София. А каква е ролята на гражданските инициативи в позеленяването на София?
много голяма и много сериозна. И аз съм изключително радостна, че има все повече граждански инициативи, които са насочени на тази тема и че администрацията на София, общината е отворена към партниране с тези граждански организации и инициативи. Знаете, че колективът и реките на София е една такава гражданска организация, която и инициатива, която общината подкрепи. Те също бяха сред четирите проекта, които спечелиха гласовете на гражданите на София в София избира зеленото. Друга такава инициатива е Зеления ринг на София, който проект е наистина стратегически и се надявам наистина да почне неговото изпълнение до края на тази година, поне на първи участък. Там също така е важно да има и това партньорство между общината и Министерство на транспорта, тъй като ЖП линията е собственост на НКЖИ и Министерство на транспорта и се надявам, че там няма да има също отказ това да продължи да се развива като публично достъпна инфраструктура, защото това е нейният смисъл. И София да получи в един момент един зелен велосипеден и пешеходен ринг, като едно малко околовръсно, но за пешеходци и велосипедисти. А кои са основните предизвикателства пред напредъка на развитието на зелените пространства? Мисля, че трябва много повече да комуникира и администрацията, общините и хората, за да може да има повече осъзнаване на проблемите и какви са стъпките към решаване на тези проблеми. В много случаи и велоалеите срещат много голям отпор. Тоест, когато опре до моето парко място, което трябва да изчезне, хората реагират много драстично. И това е един от проблемите, които срещаме, но аз смятам, че с по-добра комуникация, наистина, това ще се промени и наистина ще има по-добро осъзнаване каква е важността на тези мерки. Другото нещо, за което е важно да работим, е наистина да се разширяват зоните за платено паркиране, защото това регулира паркирането и също така ще повлияе и на чистотата на въздуха, и на качеството на придвижването, и на качеството на средата. И в крайна сметка трябва да и намали малко броя на автомобилите в града, защото ние имаме прекалено висока концентрация на автомобили, а имаме доста добра мрежа на градския транспорт. Наблягаме и на развитието на велоалеите, за да може да има и алтернатива. Имаме вече и микромобилността, имаме споделена мобилност и електрическа и с тротинетки. Така че посоката е по-малко автомобили в градовете, както е в цял свят. Тоест и ние трябва да вървим в същата посока. Една от мерките, които ще бъдат предприети, това доколкото разбрахме, е да бъде отворен част от резиденция Бояна за посетители и за граждани. С какво помага тази мярка? Ами всъщност, ако си спомняте, преди време парка на Военна академия, където всъщност се проведе нашата конференция, беше затворен за посетители. Благодарение на разговорите между Военна академия и общината, този парк от вече години наред е отворен за посетители. И това е много важно, повече такива пространства, зелени пространства да са отворени за гражданите. Това беше една от основните теми на конференцията. Какви модели може да намерим за това повече градска зеленина да се появява и тя да е публично достъпна? И дали единственият подход за осигуряването на повече зелени пространства, паркове, линейни паркове, градинки, да е чрез отчуждаване или може да има и други форми, както по цял свят, в които имаме публично достъпна зеленина и върху частни терени и техните собственици имат някакъв приход от това. Тоест, важно е да се отчита собствеността и тя и да има обезщетение на хората, които притежават тези имоти, но е важно да има и различни схеми, по които това може да се случи, за да може да запазим тази зеленина и тя да е публично достъпна. И съвсем накратко, само да ви попитам, това, че е отдалечена от сърцето на града резиденция Бояна, няма ли да предизвиква хората да ходят с автомобили до там? Не, защото всъщност преди време и ние и София План бяхме направили анализ на това в кои квартали има достъп до зеленина на 5 минути от дома на хората. И всъщност
стандартите европейските и световните са, че в близост до всеки дом на 3 минути, 5 минути пеша или 300 метра по права линия трябва да има публично достъпно пространство. Така че това, че един парк е в покрайнините на града, не означава, че той няма не обслужва територия, която е около него. Ако погледнем тези южни територии на София и изключим Витоша, там няма много паркове. Така че това е зеленина, която ще обслужи една доста голяма зона от жилищни квартали около нея. И това е една прекрасна инициатива. Много ви благодаря за този разговор. Елица Панайотова, която е координатор на проекта Зелена София.